Аз съм Лица Стойчева, вие гледате Call of Fashion. Днес с екипа ни ще проследим откриването на най-новия салон в София, MS. Хайде с мен! Аз съм Момчил Спасов, а вие гледате Code Fashion. Момчи, здравей! Днес е голям ден. Радвам се, че ни посрещаш тук. Толкова много дълго време си говорихме с теб за това откриване. Здравейте! За мен е удоволствие, че дойдохте да ни уважите. Ето, че дойде и момента, в който отваряме врати, нашия нов салон. И съм много щастлив. Личи си, че вече си имате... Важно ваше местенце. Няма от какво да се притесняваш, според мен всичко ще върви повече от чудесно. Какво си пожелаваш за това ново начинание? Ами, пожелавам си първо с екипа да работим много добре, защото да се разбираме, да работим заедно, понеже вече тук екипа е доста по-голям. И какво си пожелавам? Хубави, доволни клиенти и щастливи от нашата работа. Екипа на Code Fashion ти го пожелаваме и ще бъдем много щастливи и доста често да идваме тук. Благодаря ви, за мен удоволствие. Здравейте, аз съм Сецо Андреев, а вие гледате Code Fashion TV. Сецо, където има купон, ти си там общо взето. Защото аз го организирам, само днес не съм го организирал аз. Момче си организира купона целия. Вие с Момчи, освен че организирате купони, обаче всъщност и много работите, ако трябва да сме сериозни. Днес е много важен ден. Какво ще пожелаш на салона? Фото пожелах и на първия. Аз на първия му пожелах да отвори няколко такива, да не може да диша от работа, да бъде супер търсен фризьор, какъвто е. И да бъде заобиколен не само от истински приятели, да не бъде клиширан, но и от истински клиенти, защото е много важно клиентите да са ти истински и лоялни. Защото той е лоялен със сигурност към хората. Забелязали сме, че е много добър човек. Двамата в тандем много добре и работите заедно. Кажи ми сега, какъв нов проект да очакваме да излезне с ваше участие? Чакай сега, ние едва тук салон се отварят и вече нов проект. Ама аз знам, че сте снимали клипове. Има. Постоянно. Всеки месец ние сме на клипове, на снимки, на различни поводи. Сега най-вероятно ще ти починеме малко от цялата тая лудница, защото си е лудница, буквално то е сринат. Нали, много тежка организация, това сам човек да го направи не е лесно. И ще почваме сега едни... Нали, няма да издавам, но... Издай ми, аз за това съм дошла да издадеш. Проекти, които и вие ще бъдете включени в тях, аз даже съм казал там на един ваш човек. И ще си правим такива наши неща с коса и грим туториалс и така нататък. Ами хайде, нямаме търпение, пожелавам ти хубава лятна почивка, въпреки много работа. Няма да има, но аз на вас я пожелавам. Благодаря ти, се забавляваш поне тази вечер. Еми, тук ще видим колко кол ще остане за мен.